Гераците – аудиопреразказ. Семейството на дядо Йордан Герака е едно от най-уважаваните в селото. Той е трудолюбив човек, който цял живот е работил, за да създаде имот и сигурност за децата си. Докато е жив, думата му се слуша и редът в дома се спазва. Синовете му обаче са различни по характер. Божан е груб и властен, той иска да контролира всичко. Петър е слабохарактерен и често се влияе от жена си. Павел е най-младият, лекомислен. Мечтае за градски живот и бързи удоволствия. Докато дядо Йордан е жив, тези различия не личат толкова силно. След смъртта му обаче започва истинският разпад. Братята вече не мислят за семейството като цяло, а за това кой какво ще получи. Работата в двора намалява, доверието между тях изчезва. Всеки подозира другия, че иска да вземе повече. Павел напуска дома и започва безгрижен живот, без да поеме отговорност. Петър се подчинява на жена си и губи собствената си воля. Божан става все по-алчен и жесток, готов да жертва дори близките си за материална изгода. Най-тежко преживява всичко майката Елка. Тя вижда как семейството, за което е живяла, се разпада пред очите й. Вместо радост и спокойствие на старини, тя получава самота и болка. В края на произведението не става дума просто за изгубен имот. Истинската загуба е човешката, изчезването на уважението, любовта и морала. Ако този разказ е събудил у вас интерес и любопитство, най-хубавото, което можете да направите, е да вземете книгата и да прочетете произведението в оригинал. Защото нито един преразказ не може да замени напълно срещата с текста. Ако дори един човек реши да прочете цялото произведение, значи този канал си е свършил работата. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го и се абонирайте, за да продължим да разказваме за българската и световна литература по достъпен и разбираем начин.